Здравейте на всички супер яки настоящи и бъдещи супер яки хора. За сега спира малко с влоговете, защото скоро състезания няма да има и съм ви избрал едно много интересно видео. Много интересно поне за мен, предполагам и за повечето от вас. Какво съм вземал аз по време на моите отминали състезания и какво предполагам, че ще вземам и за бъдещите, с идеята да ви покажа, че въобще не е нужно да се взема това, което се взема масово, че с много по-малко става. Така, реално, както знаете, аз имам, не знам дали знаете, но аз имам вече 2 състезателни години, 2 състезателни сезона, в които се представям доста добре. Първата ми състезателна година имам 2 излизания на сцена, следователно 2 първи места. Втората ми година имам също 2 излизания, едно първо и едно второ място. Тоест имам само едно второ и много първи места, което е сравнително добре. Просто искам да кажа, че може би това означава, че знам какво правя. Идеята ми е да ви покажа, че това, което масово се взема, ще ви кажа какво масово се взема и това, което аз вземам, са доста различни и реално повече не винаги е по-добре. Понякога по-малко е по-добре, демонстрирайки с мен. Така, стига вече глупости. Какво съм вземал аз? Първото ми състезание и второто ми състезание съм вземал абсолютно едно и също, въпреки че имах около 4 кг разлика в мускулната маса. 67 кг бях в първото ми състезание, доста малък, обаче доста релефен, и 72, т.е. 5 кг повече бях на второто ми състезание, вече чувствително по-голям и пак доста релефен. Макар че можех още малко да изчистя, но просто нямах време. Вземал съм едно и също през тези 2 състезания. Какво беше то? Първото нещо, тестостерон. Винаги прави се цикъл, взема се тестостерон, както вече ви го казвал. Тестостеронът ми беше 175 мг седмично. Да, 175 мг седмично. Реално това е малко, това е супер малко, това е мега малко. Това е ето толкова малко повече от натуралното производство на човека. Ако искаме да сме в едни нормални човешки граници, нещо между 100 и малко, там 100-120 и 140-50, бива това, което човек нормално произвежда тялото му. И ако реално слагаме външно между 120, 10 и 140-50, то най-вероятно ще сме в границите на натуралното. Аз съм вземал 175, което е много малко над тези 150. Реално какво се взема масово? Доста малко хора взимат малка доза от рода на 200, 250, в повечето случаи чувам 300 и в немалко случаи, точно в състезателна подготовка, чувам нещо от рода на 500, 600, 700, чувал съм и за 1000, което е малумно, да, наистина е малумно. За човек като мен, който беше първия път 67 кг на сцена, втория път 72 кг на сцена, нещо от рода на 175 е абсолютно достатъчно. Дали другото състезание ще вземам толкова? Може би ще кача на 200, над 200 не виждам смисъл. Просто за мен няма абсолютно никаква адекватна причина да вземам повече. Масово над 300 се взема. Много малко хора знам да вземат 300. Много малко. Реално от 500 нагоре знам дори хора, които са били по-малки от мен, по-дребни, по-малко мускулна маса, са вземали повече от 500, което е мега тъпо. Така, второто нещо, мастерон. Мастеронът абсолютно същото нещо. 175 мг на седмица. Както може би някои от вас знаят, мастеронът е така доста готино нещо. Има доста прилични хубави анаболни ефекти, така доста потиснати, леки странични ефекти. Една идея по-слаб от тестостерона от към анаболни. Това нещо не е винаги за всеки едно и също, естествено. От него пак 175 мг седмично. Това вече за мастерон нямам не знам никой човек на този свят, който да е вземал толкова мастерон. Не познавам такъв човек, а познавам много хора. Обикновено мастеронът под 500, много малко хора са го вземали. Реално чувал съм хора, които взимат по 1000-1500 мг мастерон на седмица. Да, няма смисъл, дали е безумно тъпо. Определено има много по-безумно тъпи неща. Това е нещо така приемливо, не много умно, но реално е много безсмислено. Мастерона нещо от рода на 300, 500, 600 е окей, но реално за мен в онова ми
състояние, в онези ми размери, онова количество мускулна маса, 175 си ми стигаха. Абсолютно си ми стигаха. Наистина, за бъдеще, дали ще вземам толкова, най-вероятно ще го дигна на 2-300 и повече от 300 не съм много сигурен дали ще имам нужда да вземам. Да, с мастеронът, който масово се взема от 500 нагоре, аз бях на 175 мг на седмица. И другите две неща бяха вар и една стромба на ден. Това е. Един навар и една стромба. That's all. Всичко от пета седмица до последния ден беше това. Преди това, вместо анавар и стромба съм вземал тонинабол и това е. В смисъл, това е. Няма. Да, масово се взема тренбулон, да, редовно се вземат отвратително токсични неща, като халотестин и анадрол. Няма нищо лошо, просто в моята ситуация това беше абсолютно излишно. На тренбулон, например, това е мега силен и мега токсичен стероид. Почти не познавам човек, който да не го взима преди състезание. Обаче, аз не го вземам. Какво значи това? Че може и без него. Да, може и без него. Тъп ли е всеки, който взема тренбулон? Не. За някой 100 кг, 90 кг, дори 80 кг културист, да, повече мускулна маса и изисква повече препарати, тогава употребата му е абсолютно разбираема, но употреба от 5, 6, 7, 800, 1000, 1500, което също знам за такива използвания. Да, това вече е тъпо, това вече е безумно тъпо. От 100 до 150, 200, 300 макс е абсолютно приемливо да се взема от някой, който е по-голям от мен. Аз почти със сигурност ще го вземам идната подготовка, защото вече ще съм по-голям, няма да съм 67 кг, надявам се да съм 77, т.е. може да ми влезе в употреба, но за някой доста по-малък състезател, както бях аз 2 години подред, 67 и 72 кг, това е абсолютно излишно. Знам за 19-20 годишни, които вземат тренбулон. Това е толкова лоша идея, толкова излишно, безмислено и така нататък. Да, моля ви, не го правете. За тренбулона, може ли без него? Може. Всичките ефекти, които се очакваше да взема от него, съм ги взел от мастерона, например. Нали, почти всичките. И реално ми стигна. Ще сложа тук някъде снимки да видите, моята форма беше добра и абсолютно никой не вярваше, че аз не съм вземал тренбулон. Реално може и без него. Да, при някой културист от 80 кг нагоре, може би тогава най-умният вариант е да вземеш тренбулон. Разбирам хората, които го правят. Аз също очаквам да го правя от тази година насам, но в никакъв случай не в дозите, в които виждам да бъде употребяван. 5, 6, 700 мг тренбулон на седмица, това е огромна убийствена доза. И то в състезателна подготовка е още по-глупава идея да се прави. Други неща, много хора вземат анадрол, много хора вземат халотестин. Окей, оправдано е за всеки по-голям културист. Това може да, според ситуацията, може да бъде абсолютно оправдано и логично, но виждам много хора, които го правят, които са на 19-20 години, което е ненормално. Така че определено това не е нещо, което трябва да си играете. Ако трябва да обобща цялата тема, не вземайте стероиди изобщо. Абсолютно това не е нещото, което искате. Реално, ако нямате амбиция за състезание и така нататък, въобще не мислете за стероиди. Това видео дори не го гледайте и така нататък. Има и други стероиди, които се ползват в състезателна подготовка. На тях няма да обръщам внимание, сега не има времето. Но общо взето, какво искам да кажа? За човек, който, какъвто бях аз, между 65 и 75 кг, който се готви за състезание, дори да не се готви за състезание, дори да е просто в залата и да тренира, и да е сравнително изчистен на тези килограми. Абсолютно излишно е да се вземат големи дози, абсолютно нелогично е. Всичко от рода на тренбулон, анадрол, халотестин нагоре бива оправдано, логично и умно само при някои по-големи момчета. Само при по-големи момчета, които се състезават, които се форсират, които се мачкат, които се размазват и имат нужда от тези препарати, за да стигнат до края. А не от 19 годишния хлапак, който просто е така си зъбка в залата, там размята някакви дъмбели, без да знае какво прави и така нататък. Да помислете за това, хора. Това е от мен, харесвате, коментирате и така нататък. Ще се видим в друго видео и чао!